Хора, някой записа ли това, дето повърнах? Има ли някой, който го записа? Кажете ми. Аз. О май гот. Изпратете ми после видеото, моля ви се. Изпратете ми тая част, дето повърнах. Изпратете ми го. Мале, това беше... Направо беше много унизително. От хълц... На вас не ви ли се е случило от хълцане да повърнете? В смисъл, както хълцате без да искате да повърнете, не знам. На мен ми се случи. В смисъл и преди ми се случваше много рядко. Много рядко ми се случва това нещо и точно по време на лайв. О май гот. О май гот. Изпратете ми го. Който го е записал, да ми го изпрати. Моля ви се. Не знам, хора. Оле, не го качвайте в TikTok. Моля ви се, не дейте. Изложих се. Не, това направо уникално. Сега ще се изложа пред цяла България. Мале, побърнах по време на лайв. Както стоя. О, не, спирам лайва. Не мога. Не мога, изпратете ми го налично, моля ви се.